Деца и младежи от Испания, Италия, Франция и Турция пристигнаха в Благоевград, за да се запознаят с българската култура и традиции по проекта Мир у дома, мир по света. Проектът е финансиран от Европейската програма Коменски. Как протече гостуването и каква беше едноседмичната им програма, сега ще разберем от Бонка Ичкова и Албена Озунова, преподаватели в Националната хуманитарна гимназия в Благоевград и домакини на международната среща. Здравейте! Здравейте! Добър ден на зрителите на България днес. Как се справихте като домакини на такава международна среща? Не може ние да си даваме оценки. Как се чувствате обаче след едно такова гостуване? Аз лично се чувствам заредена с много любов, която получихме от децата, които ни гостуваха, и учителите. Програмата ни беше наситена с много събития. Те бяха изключително впечатлени от таланта на нашите деца, защото ги поканихме на концерт, който организирахме в зала Яворов. Госпожа Бонка Ичкова ще разкаже повече за него. Програмата, първо да уточня, че тя не е едноседмична. Работната програма се включва 3 дни. Така е във всичките държави. Тоест, понеделник и петък е ден за пристигане и за отпътуване, за запознаване съответно в понеделник с Благоевград малко. В петък една панорамна обиколка в центъра на София направихме, за да ги запознаем с нашата столица. В 3 дни предварително дейностите, които бяхме планирали, слава Богу, се изпълниха всичките и то максимално, за което благодаря на колегите си в Национална хуманитарна гимназия и най-вече на преподавателите по музика, защото без тях нямаше да бъде този празник. Във вторник, по принцип, по протокол, сутринта има представяне на училището домакин и бяхме го решили по един по-нетрадиционен начин. Нашите деца изпяха по една песен на съответните езици на страните партньори. Като започнахме с българския и завършихме с турска песен. И тук е място да благодаря също и на община Благоевград, които изпратиха госпожа Христина Шопова да приветства гостите, и на регионален инспекторат по образование в лицето на нашия експерт по чужди езици, госпожа Любка Стоименова. Направиха колегите една презентация на гимназията, презентация по дейностите, не само по проект Коменски, а изобщо извънкласните дейности, един филм за България и след това имаше откриване на изложба. От снимките, които сте ни показали. Така, това е нашите спортни дейности, защото всички бяха така добри след Рилския манастир да изкачат стръмната пътека до храма на Свети Иван Рилски. И не беше много лесно, защото пътеката беше хлъзгава, но се справиха успешно. Така, тук това е дейността, която се случи след обяд на първия ден. Видяхме едни хубави неща, изработени от сурова вълна, от майката на един наш ученик, който е участник в проекта. Научиха ли се децата от другите страни да правят и мартеници? Даже и ние се научихме, защото и ние не бяхме съвсем наясно с този метод. Това е от паркинга преди пътеката нагоре. Това са снимки от хоровата зала на гимназията, ето пред Рилския манастир. И вечерта, кулминацията на първия ден беше невероятния концерт в залата на Драматичен театър Никола Вапцаров, а не в зала Яворов. Колежката лапсус допусна, за което благодарим за съдействието на Рашко Младенов и Валерий Миленков, съответно директор и заместник директор, които ни предоставиха безплатно зала. Този концерт беше наситен с повече символика, не само свързан с проекта. Разкажете повече за това. По принцип бяхме замислили да направим концерт, защото ние имаме щастието да обучаваме паралелки музика. И децата наистина и колегите ги готвят на доста добро професионално ниво, не аматьорско, но в последствие ни хрумна идеята, тъй като през лятото една наша бивша ученичка, знаете, пострада много жестоко, загуби майка си и сестра си в катастрофа на Кресненското дефиле. В същото време един наш ученик пострада при инцидент и концерта го направихме освен за нашите гости и благотворителен, което създаде допълнителна невероятна атмосфера, много трогателна и много вълнуваща в театъра. Разбира се, трябваше да им покажем
повече фолклор, защото такива са и апликационните форми на децата. С какви впечатления останаха от нашия фолклор и традиции? Бяха изключително, как да кажа, дълбоко докоснати сърца. Това мога да кажа. Всички колеги от Испания, Италия, Белгия, всъщност колегите от Белгия не можаха да дойдат от Турция, се разплакаха на концерта толкова. Те не можеха да повярват, че това са изпълнения на нашите деца, на нашите ученици. Всеки път ме питаха, и това ли е ваш ученик, и това ли е ваша ученичка? И непрекъснато така им течеха сълзите, което беше наистина уникално въздействие. Атмосферата беше наистина невероятна. А реално постигнахте ли тази цел, за която беше създадена цялата тази организация? Да, разбира се. Постигнахме всичко. Видяха част от българската природа. Рилски манастир ги порази ги Мелник и Рожен, планината. Всичко това мисля, че безкрайно много ги зареди. И още повече, че направихме още една такава програма с представяне на нашите хора с всички колеги от Национална хуманитарна гимназия, една обща вечеря, която колегите се включиха, музикантите също отново, колегите по музика. И смятам, че беше безкрайен празник за тях. Може би дори надхвърлихме тяхните очаквания. Абсолютно. България надхвърли очакванията им, защото ние трябва да спрем с нашите комплекси, да се притесняваме и да смятаме, че ние няма какво да покажем и че другите биха се справили по-добре. Благодарим на родителите и на учениците, които участват по този проект, защото родителите всички допринесоха с традиционни ястия. 2 обеда имаше в Национална хуманитарна гимназия с невероятно сготвени манджи от майките, от бабите. Да, много им хареса българската кухня. София много им хареса в петък. Явно надхвърли очакванията им. Казаха, че всички са били ангажирани явно с положителни емоции, за да създадете добро впечатление. Със сигурност ще се върнат отново. Много ви благодаря за участието в България днес и ви пожелавам успех. Благодаря. Безкрайно благодаря.